ще гръмнем дерби кола. Да, с мен. С Ментос хора. Това ще е... Бах му якото. Бързо! Бързо! Отваряй! Опа! И те ги метай, че паднаха. Ще ги вземем. На земята ли падна? Да. Не бе. Ейо. Чакай, ти ще ми писа. Хора, пускаме го и затваряй бързо обаче. О, фак. Да. О, фак. Баба Бинго! Нищо! Нищо! Това ти ще by the way. Махай го това, това е безполезно. Не, трябва пак да го разгърна. Не може. Аз ще го избия. Вкарвай ми тротинетката, моля те. А ти си, аз не го купил. Какво? Какво ще е? Тише, идвай бързо! Тиша! Тиша! Идвай бързо! Идвай бързо, че ще разгазираме една дерби кола, идвай! Бързо! Ма бързо! Oh, fuck you.